Стига, стига! Стига, стига, назаден. Попълваш га! Попълваш га! Назаден, назаден. Назаден съм. С лек. А, така, стига. Нормален е. Давай. Включи ги всичките колела. О, той 4 по 4. Е, тя ще стане работа. Няма, няма аспект. Гарантирано няма аспект. Айде, реклама на Volkswagen направим. Тя не е 4 по 4, тая е. В момента ние работи 4 по 4. Има нещо, което не работи, само задното ти работи. Да не са те излагали, да не са те излагали. Предното трябва да работи. Или предното, или 4 по 4 по 4. Да не са те излагали. Да. Да са ти продали само. Так бе, не е че станова. Така ще стане, така ще стане. Дай, Идеално, излизаш. Още болан, дай малко.